Плюс, че последният ти албум се продава много добре. Това означава ли, че българската музика и рока излиза от кризата? Абе, той специално в мое лице, в лицето на Подуване Blues Band, след това 7 години с група Каскадьори и сега Скръпка Blues Band, аз не съм нито влизал, нито излизал от никаква криза. Ние вечно се бориме за всеки лев, който изкарваме, вечно се борим за всяка продажба, но тук наистина, последния албум, има страхотен бум, според мене. И това ми е 13-ти албум и усещам едно събуждане. И смятам, аз помагам и на млади музиканти с едно предаване и искам да им кажа да правят музика, да правят весели парчета хората и без това много хора се грижат да им развалят настроението, а ние трябва да им го оправяме. Това е рок-н-рол, дава енергия, включ като зареждачката и контакта, включ. Сега наближават избори, да се включиш по някакъв начин в предизборната кампания или пък ще те вдъхновят ли те по някакъв начин? Ми, в началото наистина ме вдъхновяваше това нещо. В началото, когато беше идеята беше за промяна, за дали да избереш комунизъм или свобода. Но сега в никакъв случай не съм така вдъхновен. Аз знам, че това са нормални неща. Знам, че естествено хората да имат право на избор. Щастлив съм от това, защото аз съм живял времена, в които нямахме право на избор. Комунистическата партия печелеше изборите с 99.99 на всички избори. А сега има различни партии. Това е хубаво. Аз го разглеждам от към хубавата страна. Не се вживявам. Отдавна съм зарязал така вълненията покрай тия неща, но разбира се, че ме боли за съдбата на България и когато дойдат избори, аз почвам да се замислям за кого ще гласувам, такива неща, а за свирането това е абсолютно последна, даже на последните избори спомням, че не сме свирили изобщо, няма тая еуфория от митингите едно време, но общо взето смятам, че трябва да сме активни и трябва да гласуваме, това е моето мнение.